мала. И Р. Значи сега скоро така поглед. Дани. И Ч. И Ч. Супер. Радо, той си току-що отделя време. Аз направих само буквата Ъ. Само буквата Ъ. Анди. З и Т. Буквата З и Т. Ани, Анна, едната. Аз направих Б и У. Б и У. Какво направи? Аз направих буквите В и С. В и С. Симона. Аз направих буквите Ю и Ц. Симона способен художник и направи буквите Ю и Ц. И Асен. Няколко пъти. Да. Нали? Да. Някой я съм пропуснала? Мисля, че кой го няма? Някой го няма. Мишо. Мишо. Ох, Мишо, извинявай, давай. Направи О. Тя